Петък, ден на майстора. Искам се да закачим този аплик, който ни е любим от новата ни колекция и да го пуснем да свети, за да видя и аз и вие как ще изглежда, когато има светлина. За целта ни трябва стена. Аз нямам стена, ще ползвам това. Трябват ни винтове, като всеки си уважаващ себе си майстор, винтовете ми са в кутийка от козметика. Трябва ни пробивна техника, кружки и разбира се електричество. Хайде да започваме. Първо, нужно е да видим как ще го закрепим. Сега тук има една подпора и тук има една дупчица. Ще сложа два винта, които ще го укрепят и ще ни го подсигурят да не падне. Вибирам първо място за горния. Някъде тук. Аз бих махнала първо абажура, той се държи на тия винтове. Просто да не ми пречи, а и така или иначе после ще трябва да поставим кружката. 3 винта са. Исках просто малко търпение, нищо сложно. Сега ще си бележа второто място, макар че може да има и по-лесен вариант. Тук ми е втората дупка. Вчера чистих килим, ще трябва пак. Сега е добре подсигурен. Следва да го включим в тока. Кабел с остър клема и щецъл. Да изберем кружка, която е подходяща по размер. Сега ще тестваме дали ще светне. Стискайте палци да не гръмне. Свети, сложим абажура. Тук винтовете играят роля на спънки, така че не е важно да се цели някаква точна позиция. Ами, имаме стенен аплик. Сега ще го светна. Какво ще кажете? Красив е, нали? Смятам, че се получи много добре.